единствена по своята същност причина, която преобрази земната природа, измени естествения закон и донесе небесна надежда. Ние заставаме пред чудотворната икона с пресветия Богородичен Троеручен образ, с благоговение и умиление, като представителка на новото поколение, поколението на тези, които търсят и намират вечността, които наричат себе си Христови, чрез слабта на нейното рождество, пред вечният Син Божий дойде при нас и стана човек. Това е голямата тайна на благочестието, когато Словото стана труд и живя чрез своята майка, примири старото и новото в тайната на благочестието. След възнесението на Господа, ние виждаме Пресветата Дева сред апостоли, в центъра на разгласващата се Христовата. Майката Божия е в основата на тази нова реалност, където времето е тайсен, преодоляван с дните, месеците, годините и вековете преминават в Христовата. Света Богородица ни призовава, дава сила на нашия мислен към тази божествена вечност, където е истинското желание на всички онези, които търсят единението с нейния Син, от нас и Христос. Ние винаги сме имали Божията майка за крепка наша застъпница, бърза помощница, която в вековната история на църквата е показвала чрез множество чудеса голямата си любов към човечеството. В църквата Христова, както небесната, така и земната, Света Богородица се проявява с материнската си логична основа. Христодевата е неразривно свързана със своя Син, като човек на Христос. Майката Църква и Майката Божия заедно ражда с новия живот и ни дарява с надежда. В днешния ден сме длъжни да оставим всяко разсъждение, като стигнем до това безмълвие, осъзнали мистичното неразбираемост на целия живот, като майка на човечеството. Тя е майка на всички възродени, а потът на истината.